качественото кино винаги побеждава. Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. А това е Ицака. О, играчи, какво става? Аз съм Ицака. Ние сме тук да ви представим едно турне за български къси филми на No Blink. Кинолов лято 2017. Лов за къси филми. Дъге. Точно така. Миналогодишното издание имаше 5 прожекции и събра над 2000 зрители. А тази година има 10 000. А тази година има 10 прожекции. Една от които е в Плевен на 23 юни от 21 часа в мам. Една от които е в Плевен на 23 юни от 21 часа в Летния театър в Кайлъка. Точно така. Ние ще бъдем там, защото естествено Плевен е нашия роден град. Не мигайте при българското кино. Какво правиш, бе?